Добър ден! Първи клип на Battle Royale. Малко така с подвижна камера. Това снимам от PlayStation 4. В смисъл, добри сме, ама нека да видите за какво става въпрос. Първа игра ще я снимаме. Дано ви хареса това, което се случва. Виждате как се вижда. Мисля, че добре се вижда. Нека поне ще подобрим нещата, но първо видео на Fortnite, новия сезон. По-често почваме да играем тази игра. Да, сега представям добре, да не умрем веднага. Да стане лошо. Добре, тук хубави неща. Има някой да мене още хора апарат. Има някой тук. Първият морал. Браво, убихме някой. Колко? Втори. Направо ги олятаме всичките. Виждате коста. Това фрага е така на боричко направихме. Като искам да играем една игричка. Не съм от най-добрите, но не съм от най-лошите, нали, разбира се. Малко лоши да уча, ама толкова не съм слаб. Кефим игричките, че екшън. Някой тук. Ето колко бързо строя. Ето имам пръснал. Това е първа игра 60.